Направи те вие тука. О, я гледам. Здравейте, приятели! Тък му отварях хладилника, за да намеря някакви продукти и да си приготвя една хубава руска салата. Един от вариантите. Според мен, най-добрия. И така ви заварвам тук. Дайте да направим заедно, тък му да се научите как става. Тази салата е популярна в много страни, макар и не винаги под същото име. България е известна като руска салата, докато в Русия наричат оливие. Франция е по-известна като пиемонтска, но вместо грах съдържа домати. Този си вид, руската салата има много малко общо с оригиналната рецепта от едно време, която и до ден днешен в основните си продукти има големи тайни. Създателя на този разкошен вкус е Люсиен Оливие, французин, който е работил в един руски ресторант. А това, приятели, е Пикси. Тази девойка ще ми помага по някакъв начин и в днешното готвяне. Много готина, нали? Слагаме начало, като сваряваме 3 картофа, 3 яйца и 2 моркова. За да не губим време, докато чакаме картофките и морковчетата да се сварят, си нарязваме една хубава шунка. Вие може да използвате и някакъв колбас. Виждате, страхотна шунка. Нарязваме си я по този начин. Количеството е 200 грама. Следващата стъпка е да нарежем 2-3 хрупкави, крехки, кисели краставички. Нарязвате ги по този начин. Прибавяме и тях към шунката, след което ще нарежем по същия начин и трите варени яйчица. А сега, приятели, ще добавим една чайна чаша грах. Аз лично си слагам и малко сладка царевица, защото много ми харесва как се получава вкуса по този начин. Идва ред на морковчетата. Тези са домашни, затова не ги беля. Всъщност може да използвате и кисели морковчета, получава се още по-добре. Нарязвате ги по този начин. Сега, приятели, нарязваме и прибавяме и картофките. Това са страхотен сорт български домашни картофки. Погледнете само. Разкошотия. Сега прибавяме 200 грама майонеза. Изтискваме половин лимон. Поръсваме с чайна лъжичка черен пипер. Слагаме и малко сол, но внимавайте с нея, защото и майонезата и киселите краставички са солени. Да не пресолите салатката. Сега, приятели, разбъркваме внимателно и сервираме. Погледнете само каква вкусна разкошотия се получава. Можете да декорирате и сервирате по ваш вкус. Аз лично ще го направя по този начин. Ако видеото ви е било интересно, ако ви е харесало, дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми.
където може да видите още много, много клипове. Бъдете здрави, приятели! Пак ще се видим! Айде, чао!